Красотата на карста на Деветашкото плато. Крушунските водопади. Древни мъдреци шептят до изгубения гроб на царя. Какво крият водите на Крушунските водопади и защо те са обвързани с забравени царе и тайнствени монаси? Това място е не само природен феномен, но и съкровищница на загадки. Мистериозните водопади на Крушуна крият повече от просто природна красота. Легендите разказват за цар, погребан тук, и манастир, който все още не е открит. Легендата за изгубения гроб на българския цар и търсенето на мистичен манастир, погълнат от времето, ще ви отведат на пътешествие през векове. Ще откриете останки от килии на исихастки монаси, които търсят мълчаливото единение с Бога. Крушунските водопади не са само природно чудо, те са и съкровищница на древни духовни практики, които оставят неизлечима следа върху нашата история. Всяка скала тук носи тайна, а всяка ниша – мъдрост. Крушунските водопади не само впечатляват със своята красота, но и със своето историческо и духовно значение. Това е едно от местата, които носят не само природа, а и безкрайни тайни на българската история. Какви тайнствени сили се крият в Крушунските водопади? Погледнете по-задълбочено и разкрийте духовните следи от миналото. Преминете по пътека на наследството, красотата на карста на Деветашкото плато и посетете Крушунските водопади.